Здравейте, приятели! Аз съм Димитър Атанасов, по-познат на всички като Мите Снейко. Добре дошли в новото видео. Времето вече захладня и все повече частни или арендовани водоеми започнаха да зарибяват с така наречената дъгова американска пастърва или сивен. Настана времето за ерия риболов. Опет парах. Ай. Добър ден! Добър ден! Как е? Е, рибарите чека. Еми, сега дойдех. Още никак. Дано не ме буа дъжд много. Ама надали. Една пръчка ще си пъта. Така. Най-накрая на клатушка си излага. Да, ако ти е по-твърда въдицата, лесно се откачат иначе. Обаче е дребна. Та е дребна, да. Не, по принцип тя къде излаги в пустата. А, такива ли са всичките? Предишните дребни са. Да. Абе, труден е риболов, ама... Да? Оп, е! Е, тук се дигна и удари, обаче не... Не такова, не... Не можа да се закачи. Оп, ето парак. Еми това пак е пастърве. А, така. Ай, има някаква активност. Цак, цак. Попробваме са на та. Нарочно сменям често цветовете, за да може да не сипват на едната клатушка и да ги... и да я научават да не атакуват. А това така на различни. За сега светлите работеха, сега съм сложил една по-тъмна само за пробата. Оп, ето. Качи се. Некъде се раздвижиха на спининг поне. Е, къде изигра сега тук пред мен. Да бе, пред мен.
Ай. Значи тук се коса във водорастите и... Не, сега как... Пана тоя клон. Опа. А, по-голема малко. Да, тая по-добра. Тая по-хубава малко. Да. А? Тая е пета, мислим, че. Правим си нормата и си заминавам. Много хубава. Голяма. Около 40 см, така като гледам. И така, приятели, честно казано, вече няма нужда повече да ме вали дъжда. Току-що си направих нормата, която е от 6 риби. И ще си тръгвам от язовира. Времето се развали точно на време, както се казва. Между другото, ако остана, със сигурност може да хвана поне още толкова пастърви. В момента рибите се активизираха противно на всякаква логика, нито изгряло слънце, нито имало някаква промяна. Цял ден си е такова времето, превалявания, вятър, но като цяло е така най-обичам да си дойда на ерия риболов, да си направя нормата за 2 часа, да стана и да си отида. Наловен и щастлив. Останете сега до края на клипа, за да ви обясня повече за такъма, който използвах. И при мамките, разбира се. Да ви кажа, приятели, точно на време си тръгнах. Вижте какво се случи навън. Все едно лятна буря. Много готен язовир, много си го харесвам. Тук съм отраснал, тук се учих да ловя шарани. Язовир е Ярджиловци стария. Приятели, тук обаче, ако решите да идвате, трябва да знаете няколко неща. Таксата е 15 лева на въдица, имате право до 6 риби. Като повечето пъти рибите са по-едри, не знам днес защо 2 или 3 от рибките бяха по-дребни, другите бяха нормални, по 400-500 грама. Последната беше доста голяма, която извадих, тя беше най-голямата. Когато рибата кълве и като знаете какво правите, нормата се правите много бързо. Днес на язовира, освен аз, бях и още 6 или 7 човека, които бяха на стръв, на дъно, на булдо. Само един от тях беше хванал 2 рибки. Всички други бяха капо. Рибите днес предпочитаха клатушки или воблери. Често казвам, на воблери също имах проследяване, но не успях да хвана риба. Но си искаха спининг, т.е. рибите гонеха. Не искаха статично да ги ловиш. Добре, приятели, още едно нещо, което много важно да знаете за този язовир е, че пътя се разкалява, когато вали доста дъжд. Сега ще видим как ще излезна. На идване на 2-3 пъти леко прибуксувах, съвсем леко.
сега ще видим на връщане, ще се опитам да ви снимам пътя да видите. Реално, когато последователно много пъти е валяло, не е добре да рискувате, ако сте с лека кола като моите. Те ще ви издърпат, ама нали, ще се вкарате в приключение, което не е нужно. Това му е единствения минус на този язовир, иначе условията са му много добри, интересен е, голям е. Ако искате, можете да го обикаляте, да търсите рибите, просто какво да ви кажа. Когато кълве, идвате за 2 часа си правите нормата, ако ви се лови още, плащате си още една такса. Рибите излизат на сметка така. И това е. Дали, както виждате, тук е добре. При самия язовир, сега ще ви покажа участъка, който е гаден. Реално, на който трябва да внимавате, ако сте с лека кола, както съм аз. Ето реки по пътищата. Нормална работа. А, кофтията тук вече е кълтав. Не виждате, плавно я виждате. Но, понеже на изкачване е по-гадно, понеже е на изненадолно, сега съм на изненадолно и буквално без газ си премина. А, път е супер, не е нищо лошо, не е нищо опасно, ама ако вали 3-4 дена без спирка, става гаден. Аз съм затървал тук с моите плани. Ето ви, иначе, не, нищо особено не е. Добре, айде, спирам камерата. Приятели, сега ще ви представя въдицата, с която аз ще ловя този сезон, а именно Filstar Venom Aerial. Това е най-високия клас въдица, с която аз някога съм ловил и искам да ви кажа, че риболова с нея наистина минава на съвсем различно ниво. Бланката на Filstar Venom е комбинация от два вида Torei 46T и T1100 японски високомодулен карбон, който предлага уникална комбинация от твърдост, гъвкавост и чувствителност при изключително малък диаметър. Този модел въдици идват в две различни дължини. Едната е 2,4, другата е 2,10. Реално няма кой знае каква голяма разлика в дължината, но по принцип по-дългата въдица е за риболов с меки примамки, най-вече силикони, с много малко утежнение или без никакво утежнение, а пък по-късичката е по-удобна за риболов с клатушки или с воблери. Реално и с двете дължини въдици може да се практикува риболов както с твърди, така и с меки примамки. Според мен самия избор на коя дължина въдица ще си вземете си зависи лично от вас. Лично от вашите предпочитания, кое харесвате. Сега разбира се, ако ловиме с силикони без никакво утежнение, там, както се казва, всеки сантиметър каст е важен. Така че може би наистина за риболов с силикони малко по-дългия вариант е по-добре, особено ако ще джигвате с върха, който е насочен нагоре. Спецификациите на Filstar Venom и в двете дължини са следните. Тест по примамки от 0,3 грама до 5 грама. Строят ти е Moderate Fast, което реално ви позволява, след като си засечете рибата, да извадите и минимализира шанса за откачане на рибата. Сега такива по-скъпи въдички трябва да пазим една идея малко повече и затова трябва да внимаваме при транспортирането. Аз лично си я транспортирам с кълпачок, но все пак трябва да внимавам как я нося. Затова доста от хората, които притежават по-луксозни въдици, реално след всеки риболов разкачат макарата от въдицата и пренасят въдицата отделно в кълъв. Което е по принцип най-добре да се направи, за да избегнем всякакви такива неволни дръскотини. Освен за ерия риболов, въдицата според мен ще е подходяща и за риболов на мирни риби, така наречения мормишен риболов, просто защото въдицата е изключително финна и можем да хвърляме неотежнени и много леко отежнени примамки. Така че надявам се, очаквайте и видеа от мормишен риболов, който също много обичам да практикувам. Приятели, много набързо да кажа някои думи за макарата, която съм сложил на тази въдичка. Искам само да ви покажа баланса, да видите за какво става въпрос. Къде отива. Отива точно там, където държите с пръста. Макаричката е на Окума, между другото е доста бюджетна. Това е макара за около 130-140 лева. Изключително здрави макари. Имам вече някои други модела, с които ловя и на морски риболов. Като размер реално се води 200 или 2000, но имайте предвид, че за всяка различна марка размерите някой път варират. Тоест, ако този модел на Окума е размер 2000, друга макара може да е също толкова голяма, ако е размер 1000. Води се CXT20
все едно 2000, но така на големина е горе-долу, колкото други марки, около 1000. Върти доста мазно, една изключително приятна бюджетна макаричка, която има доста фин аванс. Влакното, което съм навил на макаричката, е добре познато на всички YGK X-Upgrade. Той е в размер 0,4 по японската номерация и е 4 нишково. Боядисано е, реално сте видяли от клипа как като хвърлиш и се сменят едни цветове, готино е направено и е маркирано на всеки метър, нали, на който му се занимава да го брои. Приятели, това са рисковете на снимането отвънка. Вятър, слънце, облаци, сняг преди малко ни валя. И все пак да благодаря на брат ми, който момчето тук мръзне с мене от един час и нещо навънка. Заболяха го пръстите да държи телефона. Ген Карол, ти благодаря, брат. Ще черпа нещо, няма как. Общо взето това е за въличката и макарата. Сега ще спомена само няколко неща много набързо за клатушките, които ще използвам този сезон. Те са на марката Seabus, в момент само да ги взема. Клатушките, които ще използвам тази година на Area Риболов, пък и не само, после ми остават и за риболов на пастърва на река, и на кефали, и на каквото се сетите, някой път костурилова на клатушки. Последния път хванах и бяла риба, мога ви покажа клипа, видите, това не знаех, че бяла риба мога да се хване на клатушка. Общо взето, Seabus клатушките има много различни модели и много различни размери, което има по-малки клатушки, с които лових този клип, който сега ще видите, лових само с много леки клатушки от по 2 грама. Защото рибите бяха позиционирани на място, което беше много обрасло с водорасли. Така че, реално лових с много леки клатушки. По-тежките ми копаяха във водораслите и не ставаше проводка. Но общо взето има всякакви размери. Генка, ако искаш снимай, е така. И модели. За тук имам и силикони, пробвал съм и други неща. Тук имам и една цикатка, която, за съжаление, още ни е дошло времето. Но и с нея ще хвана някоя риба. Ето това са малките клатушки, които са модела Zulu. Всякакви цветове. Хубаво е да имате тъмни и светли. Знаете, доста клипове съм снимал на тази тема. Сега няма да влизам в някакви специфични детайли. Просто го казвам помежду другото. Този риболов, както и доста други, лових само на клатушки. Това е така, защото реално на клатушка риболова на пастърва ми е един от най-любимите. Много е хубав и изразен удара. На воблери също обичам да лова пастърви, но последния път не кълвях. И така, приятели, общо взето това беше частта с такъмите. Всичките такъми можете да намерите в сайта на Fuelstar. Искам да им изкажа моите благодарности, защото те ме подкрепят вече от доста време и ми помагат да успявам да се умея да обработя и да заснема тези клипове, които, надявам се, на вас ви харесват. Кажете, искате ли тази година, освен морски риболов, да снимам и на риболов на платени американски пастърви. Мисля, че тази година се очертава да бъде силен сезона, така като гледам на много гилове вече зарибиха с платени американки. Само набързо да спомена, че тези дни успях да тествам и едни нови въдици, които все още не са излезли на пазара, които ще бъдат специално направени за пастърва, за риболов на пастърва, но на река. Тоест те са с малко по-голям тест по приманки и са малко по-стегнати, за да може да издържат в течението. Сега в момента пастървите са забранени за риболов на река, защото са в размножителен период, но успях да тествам с кефали. Така че също може да гледате едно интересно видео, надявам се съвсем скоро, как успях да тествам тази въдица. И така, приятели, надявам се този клип да ви е харесан. Аз бях Митес Нейко, благодаря ви много, че изгледахте това видео до края. Пожелавам ви успешни риболови в този ерия сезон. Със сигурност с някой от вас ще се засичаме по нашите платени бумбаци и ще обменяме опит. Отново ви благодаря и до скоро виждане! А, изкалях се целия, брат. Това са, дами и господа, рисковете на да снимаш в двора ти клип. Друго си е в стаята там да се вижда спалнята. Може би затова леко изглеждам нелепо с това гащеризон и яке, ама хем е студено, хем е кално. И общо взето, снимаме с това, което имаме под ръка. Продукцията ни е такава.